Аман, аман. Еј, Неркај патрона! Всички знаят кој е тој! Неркај, Неркај! Аман! Еј, Неркај! Неркај патрона идва с усмивка, мала герој и голяма душичка. На 5 годинки, но голям характер. Като го видиш става купон. Има најхубавата мајка и баща. Тича, играе, смее се силно. Всичко околу него става щастливо. С мама, с тати, с пријатели добри. Неркај патрона винаги блести. Неркај патрона, највеселијат од всички деца. Неркај патрона, кадето отиде става шоу. Хоп, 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 Неркај патрона, танцувај малък шампион. Неркај, Неркај, всички знаят, това е нашиот малък герој. Парите си вървят, но името на Недим всички го знаят. Не завиждам никой, живея си добре. Семейството е до мене във всяко време. Свята върви, животът е песен. Недим и Елис и Неркај, най-голямата семейство. Аман, аман, Недим е човека, не бачкам на заплата. Живее от бизнеса си, всички знаят кой съм в махалата. Недим е човека.